стари приятели. Повед. Да. Има около 7-8 стихосбирки. Много стихосбирки има написани. Много съм злеял с поезията. Но сега ще чуем. В различни изяви, в които съм участвал тук и в Димитровград, установих, че четенето на поезия изисква особено наглас. Да. Много от хората, даже наскоро и в Мирисери имаше едно представяне по случай моята 70 годишна и последна стихосбирка, където съм издал. Не могат да хванат интонацията на намереното слово. Като мереното слово е нещо различно от прозаичното слово. Значи прозата може да се чете всякак, просто като някакъв документ. Като роман. Поезията нещата са след малко по-другояче. Ще ми извините малко, че ще ви отнема време. Моля, удоволствието е наше. Спокойно, не се притеснявайте. Ако трябва да премести чадъра да направя сянка малко. Не. Добре. Чудесно. По-близо до Вие слънцето. сте морски хора, аз това го знам. И така да прочетем, за да сме силни. Приятели и почитатели на писаното слово. Пред нас е една книга, малка по обем, но голяма по въздействие и възбуждащо вълнение. Една книга, която обжарва чувствата ни и ни прави по-добри и по-отговорни. Една книга, която грабва и ни праща в миналото и ни вълнува в настоящето. Поне за мен е така. Една книга изповед. Една книга Евангелие. Една книга на книгите, измествайки всичко писано до сега за тъй наречения преход. Този преход, който преживяхме, изобщо, мое частно мнение, няма литература. Разни изгъзъци, какви истории за убийства, изнасилване, разголване на момичета и каквото си дойде на ума. Престъпно въздействие върху човешкия ум. Да, значи облъчване на човешкото съзнание с цел неговото замъгляване. Замъгляват ме. Да, точно така. Една книга на духа, душевността и патриотизма. Една книга за българщината, без която България безсрамно обеднява. Това е така. В заглавието четем, че Полъх над Тракия е документална повест. Това е така и не е така. Като конструкция тя е един малък роман, наситен с драматизъм и внезапни обрати. Книгата ни запознава с фактология, но и с художествени внушения. Отделните откази, от които е сглобена, ни правят съпричастни на онова време, за което се отнася, но и за първичния бит на българите, които са живели тогава. От художествените внушения пред нас изпъква една жива картина, наситена с динамика, под привидно спокойния живот и улегналост. Нещо отдолу ври и кипи и напира да разкъса оковите на привидността. Разбира се, че централният образ в повестта, роман или в романа повест, е Сава Катрафилов. Човек на духа, но на човещината и отговорността. Човек скиталец, човек патриот, човек бунтовник. Човек верен на клетвата. Нещо, което днес е. Особено да сме верни на клетвата. Какво като съм дал клетва? Разбира се, че има и други герои, намерили живот в книгата, но те са дадени в контрапункт на основния герой, което ще рече, че те спомагат да изпъкне образа на Сава Катрафилов. Дори и смъртта му. Езикът на книгата е простоват, лесно разбираем, поради което вълнува. Георги Енев не е търсил езикови модернизми или чужди лексеми. Простичко, с лекота, яснота, топлота и отдаденост той ни поднася един живот, който днес така много ни липсва.
И ще завърша с един стих от американския поет Уолт Уитмен. Това не е книга. Докосваш се до нея, докосваш човек. В случая и до Георги Янев. Благодарим. Аз съм много радостен, че Гошо се надгързал с такъв труд. Да, ще го прочетем. Ще го прочетем, да. Светлата. Един образ на истински забравен апостол се ражда за нов живот в най-новата книга на писателят и краеведът Георги Янев. Документалната повест "Полъх над Тракия" разказва за живота и делото на един от големите български революционери и герой от Ботевата чета Сава Катрафилов, роден в Китния, възрожденски град Елена. Книгата бе представена на бургаската публика в една от залите на морското казино в града. Първия полъх за свободата го поднася Сава Катрафилов. Той е бил учител в 1870 година и той организира нещата, той прави революционен комитет. Левски по негово време идва в Меришлери, прави комитет, свързват се и след това, за да каже Левски за него, че Сава Катрафилов беше второто меткало за мен, а Ботев да се изрази, Сава Катрафилов беше дясната ми ръка. Мисля, че от това повече какво да каже. Авторът на книгата разказва, че написването на повестта му е отнело само 2 месеца. Материалите обаче са събирани с години. Писателят се е старал максимално да се придържа към историческите факти. Затова и жанрът, в който е написана книгата, е документална повест. Лексиката, която използва Янев, е изключително интересна. В края на самата книга има и речник на използваните диалектни думи. За такъв човек много трудно се пише, защото революционната дейност на много места дават предположение къде е бил, що е бил. Аз се рових толкова много, че още ми е трудно да уточня някои неща къде е бил. Той е ходил из цяла България. Сред гостите на представянето на книгата бе и правнукът на Сава Катрафилов. Направете така, че внуци, децата да почитат качествата, които имат България. Георги Янев е автор на книгите "Раздухани въглени", посветена на Априлското въстание, историческият очерк "Меричлери в историята" и "В мен" и "Един корен, два върха".